Здравейте хора и добре дошли в моето видео. Днес ще ви покажа моите топ 3 упражнения за горна част на тялото. Ако останете до края на видеото, ще ви покажа и едно четвърто упражнение, което много добре се вписва в тази тренировка. И така, за да не загуба, да не губа много време, започвам с упражненията, а те, както казах, са 3 на брой. Това са ролове за гръб, другото е едното е барбер рол, другото е повдигане на shoulder press или military press, другото е barbell curl. Това са трите упражнения и ако останете до края ще видите четвъртото. Първо започвам с първото упражнение, което е barbell roll. Хващам и штангата и започваме да гребем. Едно, две, три, четири, пет, шест, 7, 8, 9, 10. Така, това беше първото упражнение. Изпълних го и го направих с надхват. Може и с подхват. Характерното тук при това упражнение е, че зависи според нуждите. Тоест, ако искаме да влиза повече в гърба това упражнение, трябва да сме по-наведени надолу. Ако искаме да влиза повече в трапеца, по-изправени. Тоест, колко сме по-наведени, гребем със штангата, толкова повече влиза в гърба, в частите на гърба. Колкото сме по-изправени, толкова повече влиза в трапеца и отнемаме работата от гърба. Другото, което е прихвата. Колкото е по-широк хвата, толкова по-малко използваме бицепса за гребането и колкото е по-тесен хвата, толкова повече включваме бицепса. Тоест, ако колкото повече разширяваме хвата, изолираме бицепса и движението идва от гърба. Също така, колкото е по-широк хвата, толкова повече движението влиза в широкия гръб. Докато колкото е по-тесен хвата, движението влиза в трапеца, т.е. в плътността на гърба. Това е първото упражнение. Второто упражнение, като винаги започвам с барбер ролове или с ролове за гръб. Второто упражнение е шолдър преси. Пак по същия начин взимаме штангата и започваме пред гърдите. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайде. Така, това е второто упражнение. Това беше второто упражнение, което ви показах. След като направим 2-3 серии с ролове, дали е подхват или надхват, обясних ви вече зависимо според нашите цели и нашите искания. Но като цяло и трите упражнения, поне двете са compound movement, или т.е. базисни упражнения, които влизат повече части на нашето тяло. Да кажем при барбер роловете, когато правим ролове за гръб, от кръста нагоре до тука, до тила, т.е. от кръста нагоре, включваме всякакви части. Значи при роловете най-вече натоварваме гърба. Какво се иска от един хубав рол? От едни хубави чукчета, от едно хубаво гребене? Искаме първата група, мускулна група, която да действа най-много, т.е. натоварването искаме да пада върху гърба. Второстепенните мускули групи, които участват при роловете, при гребането, това са рамене, задна част на рамото и бицепс. И по-малко гърди и трицепс. Тоест, малко участва и трицепс, и гърдите, и тук други коремни мускули, но като стабилизатори. Това са вече третостепенни. Второстепенни са рамо и бицепс. И като цяло тази тренировка можем да използваме за гръб, рамене, бицепс, за нарастване на сила и на маса. Почваме с роловете, правим малко гърба, най-вече обръщаме внимание на гърба. След това барбел шолдър преса, което ви показах с лоста. Това са моите топ 3 упражнения с штанга. Значи характерното за тях е, че са с штанга. И трите са с штанга и са базисни. Второто упражнение, което ви показах, shoulder press или повдигане на... Може да сме седнали, може да сме прави, но най-вече прави. Може зад врата, пред гърдите, по-добре пред гърдите. Тук първата мускулна група, която участва, това са раменете. Т.е. шолдърите, нашите рамене. Това е първата мускулна група, която участва. Второстепенни мускулни групи тук при това движение, това са горна част на гърдите и малко част от трицепса. Като вече съвсем третостепенно участва малко
участва гръб като стабилизатор, участват бицепси леко да придържат и участват тук разни други мускули, които са, участват като стабилизатори. Третото упражнение, което е барбел кърл, сега ще ви го покажа за бицепс, при него участва първата мускулна група, т.е. фокуса ни е върху бицепса. При него участва, в това упражнение участва изцяло бицепса и само бицепса. Ако се изолираме много добре другите мускули, може само бицепса. Но по принцип, когато сгъваме, пак стабилизатор ни действа гърба, т.е. изпъваме гърба назад, ръцете са прибрани около тялото и повдигаме само бицепса. Но раменете и гърба участват като стабилизатори. Сега ще ви покажа как се изпълнява това упражнение. Как аз го изпълнявам? Тук също има значение хвата, дали е широк хват, дали е тесен хват, дали е среден хват. Колкото е по-широк хвата, толкова повече качваме нагоре. Колкото е по-тесен хвата, толкова повече слизаме бицепса, натоварваме от дългата глава, натоварваме долната част. Тоест, колкото е по-тесен хвата и широк, играем за дългата глава. Колкото е нормален хвата, си играем за бицепса, за топката на бицепса. Пак е главата е една и съща, дългата глава, long hair. Целият бицепс натоварваме с това упражнение, като просто при вариациите варираме дали повече външна страна, вътрешна страна, по-нагоре, по-надолу. Така че аз правя стандартно упражнение с нормален хват. Ето, хващам штангата и правя на серия. Ето, прибирам раменете назад, ръцете, прибране от тялото и почвам. Едно, две, три, четири, пет, 6, 7, 8, 9, 10. Така, аз нарочно правя по една серия. С това приключих и това упражнение. Нарочно правя по една серия, защото да мога все пак да не е много продължително, т.е. да мога в едно кратко видео да ви покажа всичките упражнения. Иначе аз като се тренирам, след като спра да записвам видеото, мога да повторя тези серии, да направя по още една-две серии. Така че аз след като спра да записвам видеото, след като спра с видеото, ще продължа моя тренировка. И фактически това, което ви показвам, барбел кърл и шолдър преса, значи те преси, те гребания преси, това са, както ви казах, базисни умения, базови движения, базови упражнения, както ви казах, compound movement някои викат. Т.е. те натоварват повече от една мускулна група, това, което се опитвам да ви обясня. И дори няма да навлизам в подробности, но и при рола, и при кърла, и при шолдерите участват и краката. Краката просто държи тялото. И като пуснем штангата, като я качваме, като гребем, краката също играят стабилизираща роля, т.е. стабилизатор. Но не ги тренираме тях и не ги натоварваме. Т.е. от кръста нагоре всичко тренираме. Сега ще ви показва още едно упражнение, което много добре се вписва към тези трите, но аз ще заглава видеото и видеото ми се казва, нали, и смятам да го, да, ще се казва видеото и смятам да го нарека моите топ 3 упражнения с штанга за горна част на тялото. И четвъртото упражнение, което ви го давам бонус, надявам всички да го знаете, но ще ви го покажа, много добре се вписва в този тип тренировка и за горна част, по-специално за горна част. Това се нарича upright row. Прави трол с штанга, много е популярно с EZ бар, с EZ лос, както искате, аз го правя с тази штанга, т.е. виждате само една штанга, имам само една штанга, разчистил съм тук, имам едно отдяло, си го изтупах, сега ще го сложа после, като свърша с тренировката, поизчисти го и ще сложа отдялото и тук си мия да си тренирам. При прави трола, както при кърла, както при другия рол, както при пресата, много е важно хвата. Колкото е по-тесен хват, толкова повече влиза в трапец. Колкото е по-широк хват, повече влиза в гърба. Нали? И фактически вариацията между широк хват и тесен хват, по различен начин натоварваме бицепсите и раменете. Тоест, колкото е по-широк хват, повече изключваме бицепса и раменете, по-малко участват, повече взима участие в гърба, нали? При повдигане. Колкото е по-тесен хвата, толкова повече взимат участие бицепса и раменете и съответно натоварваме трапеца. Трапецовидния мускул. Така че аз правя със среден хват. Това упражнение го изпълнявам със среден хват. Хващам штангата и започвам с повдигането. Ето. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Това е за цялото
ден от моята тренировка, това беше и последното ми упражнение. Характерното тук е, че когато движим штангата нагоре, трябва да се придържаме да е максимално към тялото и когато пускаме също да е максимално към тялото. Това штангата да е максимално прибрано и ръцете. Това е за сега от мен. Надявам се да ви е харесала моята тренировка. Подкрепете ме с палец нагоре, ако ви е харесала моята тренировка. Опитах се малко да разведра. Съответно канала ми е, знаете, за тези от вас, които ме следвате, канал ми е за фитнес и за упражнения, така че надявам се с тези мои топ 3 упражнения и това четвърто, което ви давам бонус, да мога да разведра малко обстановката, защото започнах новата ми поредица, знаете, професии на бъдещето. Това няма общо с тази поредица, това е от поредицата ми тренирай с мен, така че опитах се да захрана малко и другите ми поредици и канала ми с свежо видео, в което тренирам. Изморих се, чао, до чуване, смятам да прекъсвам. Това е за сега от мен, това е моето видео. Последвайте ме, ако все още не ме следвате. Ударете по един палец, ако ви хареса съдържанието, което правя. Подкрепете ме. Чао, до чуване и до нови срещи. Чао!